Благодаря, господин председател. Уважаеми колеги, и аз от своя страна бих искал да се присъединя към колегите, които поздравиха госпожа Либачка за балансирания доклад. Няма как да не оценим постигнатия до този момент напредък в сферата на висшето образование чрез предприетите реформи в рамките на процеса от Болония, а именно повишаване на качеството на образованието, подобряването на мобилността, интернационализацията на знанието и редица други достижения на Болонския процес. Уважаеми колеги, в 21 век знанието е ресурс, който се изхабява по-бързо от всяка една техника. Затова смятам, че европейското висше образование трябва да си поставя за цел предоставянето на възможно най-високо равнище на знания посредством непрекъснатото осъвременяване на учебните програми. От съществено значение за устойчивото интегриране на младежите на пазара на труда е учебните програми да предоставят възможност за комбиниране на знания с професионални умения, да се насърчава развитието на предприемачески умения, използването на потенциала на нови технологии и цифровизацията. С цел развитие на широк набор от умения, нужно е да се насърчи диалога между висшите учебни заведения. Vielen Dank, Herr Kollege Kyuciuk.